Продължаваме с делници. Сега казвам добър ден на господин Красимир Богданов. Добре дошли, господин Богданов. Добре заварил, господин Колев. Добър ден на вас и на зрителите на делници. Радвам се да ви видя в нашото студио, да кажа, че вие сте депутат в 43-я парламент на Република България, Патриотичен фронт, но иначе формацията ВМРО. Точно така. Тъй като в началото на предаването говорихме за един нов учебник по история, от господин Костадинов, съставен директор на музея в град Добрич. Вие също сте били преподавател доста време в Враца. Как мислите за всичко това, което се разразява около тези учебници? Даже ще направя два въпроса, за да отговорите заедно. И с идеята на Миглена Кунева за започване на изучаването на азбуката малко разбъркано, съгласен ли сте? Това са ми двата въпроса. Доколкото така се запознах с мнението на Министерството на образованието и науката, били използвани някакви иновативни подходи към изучаването на азбуката, съответно формирането на срички с гласни и съгласни букви в този ред, в който в момента се изучава, не бил най-добрия. Аз не се наемам да кажа дали това е така или иначе, но подхода да се правят някакви непрекъснати промени в учебниците, в подхода, в методиката на изучаване на, и на азбуката, и на другите важни неща, които се учат в училище, според мен не би трябвало да бъде акцента на реформата в образованието. Има един нов закон, който влезе в сила на 1 август 2016 година. Там съвсем други са постановките в него. Там се касае за двете степени на гимназиално образование, за възможността в 10-ти клас да завършиш и да можеш да работиш. Знаете, че една голяма част от днешната младеж не продължава училище, но пък същевременно няма право да работи, тъй като трябва да бъде в училище. Дуалното обучение, професионалното образование, това са все теми, които са изключително важни предвид на това, че цели сектори от нашата икономика се оголиха от към среден технически кадър. Пък и не само, вече виждаме, че има огромен дефицит на преподаватели, на учители в училище. Само в моята област са обявени около 70 свободни работни места за учители. Аз поне в последните 20 години не си спомням такъв дефицит да е имало. Ама би трябвало да бъде точно обратното. Децата намаляват, би трябвало да има голям наплив за учители в училищата. Причините за това са две. Според мен, първо, застарява учителския кадър. Да. Хората, които в момента са на пенсионна възраст, са започвали в края на 70-те години своята кариера. Младите, не съм правил статистика, но според мен по-голямата част от завършващите педагогически специалности не постъпват в училище, търсят си някакво друго препитание, предвид и на трудната професия, предвид и на ниските възнаграждения. И това всичко води до там, че към момента ние изпадаме в ситуация да се връщат нередовните учители, да връщаме пуцовете едва ли не, където ще трябва учители без квалификация да преподават на нашите деца. А в крайна сметка непрекъснато се говори за модернизация, за повишаване качеството на образованието. Едва ли това е повишаване качеството с връщането на нередовните учители? Добър ден! Добър ден, господин Колев. Слушам ви. Георги Иванов от Казанлък се обажда. Да, слушам. Поздравяваме вашия гост, господин Богданов, да сте живи и здрави двамата. Благодаря. Имам два кратки въпроса към него. Как ще коментира той сега просто броени дни, просто преди броени дни на язовир Копринка, на край Казанлък се проведе поредния събор на русофилите. Там демонстративно беха стъпкани знамената на Европейския съюз и НАТО. И как ще коментира господин Богданов думите на господин Валери Симеонов, който е казал тази сутрин по БТВ, какви са тези безумци, които тъпчат знамената на Европейския съюз и НАТО? Те изобщо българи ли са? Какви са? Знаят ли те, че ако не са европейските пари, ние просто загиваме? И вторият ми въпрос, как ще коментирате това тяхно поведение, като имате предвид, че аз ходих на събора, не съм бил господин Богданов, но ходих на паркинга там на язовира, където се оставят колите, и от няколко стотин коли видях само две руски, всичко друго беше производство от страните от Европейския съюз. Се получава парадокс. Децата и внуците им учат в Европейския съюз, получават пари, помощи от Европейския съюз, карат коли от Европейския съюз, обзаведени са от тях с стоки от Европейския съюз, а викат да живее Русия, благодарим ви, Русия, тъпчат европейското и знамето на НАТО. Живи и здрави! Благодаря!
Все пак като човек от ВМРО трябва да имате позиция и по този въпрос. Той бе доста коментиран. Да, аз имах възможност да гледам по телевизията, за съжаление, успех да бъда лично там. Аз също го гледах на този събор. Но за определено екзалтацията по отношение на филството и фопството не са най-доброто нещо в България и те не са водили до добро и в исторически план. Затова аз не съм привърженик на крайното отрицание на която и да било идеология или на която и да било страна. Що се касае до това, ние каква позиция трябва да имаме, естествено, ние в момента сме членове на Европейския съюз и на НАТО. Такива, трябва да се отнасяме и с уважение към тези институции. Но това по никакъв начин не трябва да бъде отношение раболепно, отношение като към началниците, които ни спускат директивите и ние само трябва да ги изпълняваме. Напротив, България е суверенна страна. България трябва да има и своя собствена национална политика. И ВМРО като организация никога не е поддържала тезата за ограничение суверенитет или за отказ от суверенитет. Ние имаме пълните права на демократична и свободна държава. Колегите показват на зрителите точно този момент, за което благодаря. Да, но не бива и нашите политици да се превръщат в ястреби на НАТО и на Европейския съюз, да отричат исторически реалности и нашето историческо минало, тъй като каквото и да си говорим, българския народ е свързан с Русия, тя е наша освободителка, но пък от друга страна това не ни прави задължени вечно ние да спазваме желанията и претенциите на Русия спрямо България. Най-лесният начин в тази трудна ситуация, в която се намираме в момента, а тя се е повтаряла много пъти в нашата история, България да не гледа на изток и на запад, България да гледа своите собствени национални интереси, да уважава своето минало и своите традиции и да търси баланса в политиката в полза на националната сигурност, в полза на добруването, на просперитета на всички българи. Аз ви благодаря за този отговор. Аз гледах сутринта вашият лидер, господин Валери Симеонов. Той каза и много други неща, свързани с изборите, но това зрителя точно го цитира. Да чуем още един въпрос към вас. Явно гостуването ви предизвиква много нашите зрители. Все пак Патриотичния фронт с сериозна заявка за участие в президентските избори. Добър ден! Добър ден! Имам два въпроса към господина. Първият е свързан с образованието. Защо трябва да се пипа едно работещо отдавна образование, доказало се във времето, образование, което и господин Колев е учил по тази система? Да. Що трябва да бъркаме срички, букви и хората накрая пак са неграмотни? Да ви кажа ли, че Цецка Цачева също я питаха за Ботев, ама как е учила азбуката, не се знае, ама каза, хванахте ме неподготвена. Нали си спомняте този момент? Да, да. И колко хора така не знаят, имаше журналистка, дето срича там, от вашите беше, кова беше тая верая, де отиде после в една друга партийка. И второто, защо Патриотичния фронт подведе хората? Преди да влезете във властта, то беше Бойко Тиквата, те убиха България, те... Сега се фанахте за... да, кокола е сладък. Благодаря ви, приятели. И аз ви благодаря и така упреци на финала. Първо да кажа, че кокъл няма. Ако се борехме за кокъл, щяхме да участваме в правителството и в изпълнителната власт. Ние участваме на парламентарно ниво с подкрепа за едно правителство и то в частта на програмата, която ние сме подписали. Това са нашите искания, които са приети от останалите партии. Всичко останало, което противоречи на нашите виждания, което според нас е в отрицание и в негативен план работи за националните интереси срещу социалната политика на държавата, ние не сме го подкрепили и не е толкова трудно човек да погледне и стенограмите на Народното събрание, предаванията по телевизията или извадки от интернет, за да разбере как сме гласували и как сме работили. А що се касае до учебниците и до образованието, смятам, че ние сме единствената сила в настоящото Народно събрание, която успя да се противопостави на такива опити, като насаждане на мултикултурализъм в българското образование, като опитите да се изучава майчин, разбирайте, турски език по 3 часа задължително седмично в училището, да не бъде български език консолидиращия фактор в българското училище, в системата на образованието и да могат учебните предмети да се изучават и на други езици, освен на български. Тук права съвсем кратък анализ, тъй като нямаме достатъчно... Учебници на иврит, на арменски, на гръцки, на
Такава беше идеята, която лансира господин Местан и това бяха официални предложения по време на обсъждането в комисията по образование, в парламента след това на промените, всъщност на съставянето на новия закон за образование. Да, така че нашата позиция винаги е била еднозначна в тази посока и няма никакво съмнение за нас. Българското образование трябва да бъде съчетани от всичко добро, което имаме като традиция отпреди. Няма никакво съмнение, ние сме израснали като достойни българи и патриоти, и вашето поколение, и моето поколение. В резултат точно на тази система на образование. Повече от 150 години е било така. Но това трябва да бъде съчетано и с някои модерни тенденции, които ние не може да избегнем, не може да живееме с така е, но има и нещо друго. Ето учебника на господин Костадинов, който събира, смея да кажа, много ласкави отзиви за учебник по родинознание. Цитирахме много неща от него и от учебника, по който учат сега децата. Това не трябва ли да бъде повод за едно разглеждане в Комисията по образование и култура за тези учебници? Дали не трябва този учебник да бъде поставен на някакво обсъждане, да се разгледа и да бъде издаден, ако се наложи? Защото не можете да си представите 400 000 четения в мрежата, отделно той е издал 5000 учебника. Това е било по силите му, които са разпространени безплатно. Не трябва ли, както се казва при нас, да се самосезирате като комисия? Да, аз имах възможност да се запозная със съдържанието на учебника. Видях го, има го и в интернет качен. Нашето желание беше и предложение и в закона, и при промените в Министерството на образованието, които се случиха само в началото на тази година, както си спомняте. Да. И главно заради това си отиде един министерски екип, защото подценяваше и неглижираше родолюбивото, патриотичното възпитание в училище. Нашето предложение тогава беше да има учебен предмет. Родолюбие го нарекохме тук. Колегата го е нарекал родинознание. Всъщност наименованието не е чак толкова важно. Важно е наистина да има такава дисциплина, която да формира национална гордост, самочувствие. Това са акценти в целите на закона за предучилищното и училищното образование, които са вкарани по наше предложение. Там и те съществуват. И в настоящия момент аз не виждам този екип на Министерство начало с госпожа Кунева как изпълнява тези цели на закона за предучилищното и училищното образование. До момента не виждаме нищо от това, да кажем, което че не ги изпълнява. Мога да го кажа с абсолютната убеденост. Ние не виждаме до момента нищо от това, което беше обещавано в началото и което беше заявено и пред нашата парламентарна група от госпожа Кунева да се изпълнява. Нито е създаден такъв учебен предмет, за който говорим, да. Нито присъства патриотичното възпитание като цел и като смисъл на българското образование в стандартите, които бяха обявени вече. Единствено в стандарта за частна класа са показани или по-скоро са определени 4 часа годишно за възпитание на децата в дух на патриотизъм и национално самочувствие. 4 ако часа смятате, за една учебна година? За една учебна година. Ако смятате, че това е работа по посока на патриотичното възпитание, здраве му кажете. Ама вие сте патриотичния фронт. Вие трябва да устоявате тези неща. Аз мисля, че трябва след началото на учебната година да се инициира някаква. Не само след началото, господин Колев, аз миналата седмица, по време на първия за новата сесия блицконтрол, поставих тези въпроси на госпожа Кунева в цялата им острота. Получих отговори, които не ме удовлетвориха, че патриотичното възпитание можело да бъде провеждано и чрез здравното, чрез екологичното образование. Всичко това е патриотизъм и не било задължително да бъде записано като цел някаква съществена на българското образование. Затова в кратки срокове и предвид новата учебна година ние ще искаме среща с министър. Тогава това да патриотичното образование, патриотичното чувство да бъде елиминирано от образованието е. Първо не съм упълномощен да поставя този въпрос в днешния момент, но аз отправих своето предупреждение от трибуната на Народното събрание, че именно поради тази незаинтересованост към възпитанието в родолюбие на нашите деца си отиде един екип на Министерството и смятам, че ако сегашният министър наистина има сериозни цели и намерения да реформира образованието, но не реформа заради самата реформа, а реформа в положителна посока, която ще доведе и до повишаване на качеството и до това не след години да имаме едни добри професионалисти, но те по никакъв начин да не се чувстват българи, да нямат приказване. Нека не забравяме, господин Богданов, че все пак образованието създава личности.
Нали, ние трябва да мислим за след 10, 15, 20, 50 години напред, какви хора ще създаде образователната система. А не да се работи на парче, идва нов министър, всичко се променя. Следващия, като дойде и той, става едно объркване. Та и затова, може би, младите преподаватели не желаят да работят в образователната система. Това е един голям проблем, дори не само на образованието. България няма доктрина, няма стратегия за своето развитие. Ние нямаме идея какви са националните цели и приоритети в бъдеще. Ние работим в момента по една национална доктрина, която и беше предложена от екип от учени, но все, тъй като това е изключително обширен и важен документ, който не може да бъде хвърлен, не е така, както вие казвате, днес да бъде прият, утре отхвърлен от другото народно събрание, което ще дойде. Нашето желание е една доктрина стратегическа с целите на България за период от 50 години, която да бъде подписана и гласувана от всички политически сили. Тя да бъде задължително, независимо от това кой е на власт и коя политическа партия управлява. Но ние, ето, например, ние не знаем след 50 години колко българи трябва да живеят в тази държава. Може да си поставим една реална цел, 8 мисля, милиона българи. Мисля, че други държави знаят. Други? Не знам какво точно имате предвид, но определено е възможно и да има такива цели на други държави. Но ето, да речем, съвсем наскоро в България ще дойде унгарския премиер Виктор Орбан. Днес? Да, точно в днешния ден ще бъде тук. И сръбския. Унгария има една изключително добра социална и демографска политика. Ако не се лъжа, след последните промени в законодателството, всяко семейство за родено трето дете получава 33 000 евро еднократна помощ. Отделно от това получава месечните надбавки. Да, ето ви социална политика, ето ви демографска политика. Добър ден! Прекъснала е тази връзка. Може би ще включим и други зрители. Но за образованието много говорихме през днешния ден. Аз искам като представител на Патриотичния фронт и по-скоро на ВМРО да чуя вашето мнение и по няколко актуални въпроса, които се обсъждат много упорито напоследък. Преди това обаче един зрител. Добър ден! Добър ден, господин Колев! Добър ден и на вашия гост, за информация на вашия гост. Ваня Минчев съм от Белграда, Видинско, господин Богданов. Само 22 години съм бил учител и само 18 години след това съм безработен, факта информация. И съм се обаждал многократно по един основен въпрос, по много въпроси съм се обаждал, съм предлагал, но един основен въпрос многократно съм го предлагал не само в Евроком, но и на много телевизии. И се обаждам редовно, но за какво ли се обаждам? Става въпрос за учебниците. Господин Богданов, казал съм и предлагам и при вас и вие предложете в комисия. Учебниците да се правят от учители, родители и ученици, а доценти, професори и академици да правят, да бъдат рецензенти и коректори, а не само да търсят пари, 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 милиони пари. И нека, ако може, другарката Пръмова да чуе това нещо и да го направи. Защото казвате народа каквото каже. Ето, аз съм обикновеният учител, нищо съм безработен 18 години и много неща мога да ви предложа, но това чуйте го, пак ще го повторя. И история. Ами един учебник по история. Тя друго е, друг е проблема, че многократно се изопачава историята. Нека по математика има 15 учебника, защото математиката може да бъдат задачите по различен начин на решаване. Но особено историята да има 5-6 учебника или някои други предмети, разбирате ме много добре. Пак ще повторя учебниците. Благодаря ви, да. Благодаря. Аз, доколкото си спомням, дори във вашето предаване сме коментирали темата за учебниците и наше предложение беше да има един учебник по история. Определено не е нормално един такъв важен предмет, който формира самочувствие, който формира гордост у младото българско поколение, да бъде съставен от различни екипи и всеки един от тях да прави свое собствено тълкование на събитията. За съжаление, парламента не прие това наше предложение и в момента, доколкото знам, има 6 одобрени учебника за 5-ти клас. Това са чисто нови учебници, да, които ще бъдат въведени в училище. Те бяха одобрени доста прибързано, без да има сериозно обществено обсъждане и лично аз не можах да се запозная със съдържанието на тези учебници, да видя какво точно ще учим децата си. Но друг огромен проблем има с новите планове и програми. Децата в основния
държавния курс на обучение няма да имат обучение по българска история. До момента в 5 и 6 клас се изучаваше българска история. Сега в този период от обучението ще се учи световната история, като започнем от праисторията и стигнем до най-ново време, а българската история ще бъде един малък акцент от световния исторически процес. И смятам, че има сериозна опасност децата да загубят... А дали няма да се преподава и на някакъв друг език? Ами възможно и това да се случи, но може би децата, които ще отпаднат след основното образование, ще знаят коя е Клеопатра и кой е Чингис Хан, да речем, но няма да знаят кой е Левски и Ботфед. Това е много опасното нещо. Това е тенденция обаче. И тази тенденция никак не е положителна и прави са нашите зрители за възмущението си от това, което случва в Министерството на образованието. Аз изцяло го споделям и тези законови действия, които ни е отредила управото да сме народни представители, ние ще ги предприемем. Съответно, ще искаме тази среща, за която споменах. Вече и обявих. Да, благодаря. Добър ден. Добър ден, господин Колев. Слушам ви. Приятно ми е, че виждам госта ви на екрана, господин Богданов. Привет от Лом, казвам се Крумф. И така, няма да се чудите за демографския срив на България. Ще дойдат отвън евроатлантическите деца, които излязаха да учат там. Те ще се върнат научени и ще промиват мозъка на българските деца. Това е първо. Второто. Господин Богданов, вие имате единствено правото да протестирате срещу госпожа Пръмова. Господина от Видин много точно се изрази. Вие знаете, защото сте от Враца, чух, знаете, че госпожа Пръмова унищожи животновътството в северо-западна България, унищожи АЕЦ Козлодой и продължава да унищожава българските деца. Тази госпожа ви моля да протестирате и да искате оставката й. Тя непременно по най-бързия начин трябва да напусне парламента и правителството. Да, благодаря. Благодаря ви, господин Крумов. Нямаме много време аз за това. Нека да приключим тук. Говорихме и за оставката. Аз искам няколко актуални въпроса. Позицията на ВМРО. По тях става въпрос първият, който се дискутира вече няколко дни, за евентуалната смяна на българската кандидатура за генерален секретар на ООН, на госпожа Бокова, с Кристалина Георгиева или друга подобна кандидатура. Това според вас защо се получи? Само с едно изречение отговор на въпроса на зрителя. Ние не сме гласували за госпожа Кунева. Връщайки се назад, всеки може да види, че имаше сериозни критики в парламента, когато тя беше избирана за министър, така че тя стана министър без подкрепата на Патриотичния фронт. Това ни дава възможност и ни развързва ръцете да действаме в посоката, в която трябва. А що се касае до последните изявления, днес имало и пресконференция или по-скоро на заседание на Министерския съвет. На заседанието на Министерския съвет, да. Според мен една голяма грешка прави българското правителство с това, че то не оказа достатъчно подкрепа на българския кандидат госпожа Бокова. До момента не оказа. Позицията беше колеблива. Още в самото начало така беше забавено нейното издигане като кандидат и различни политици, включително и депутати, знаете каква омерзителна кампания проведоха и изпращаха писма до посланици на чужди държави, които дискредитират госпожа Бокова. Аз мисля и нещо друго. Депутат от ГЕРБ, който подкрепя кандидатурата на госпожа Бокова, по-специално лидера на ГЕРБ, господин Бойко Борисов, изпраща писмо против нея. В такава ситуация, аз мисля, че господин Борисов трябва да го изтегли от парламента такъв човек. Той работи против него. Интересна е вашата теза, но това е една стара българска привичка, негативна черта от народопсихологията на българина. А именно ние да очерняме по политически причини така вътрешни е, определени да. Хора. В Европа политиците, обществеността, медиите, ето, посланите... Португалия с зъби и ногти бранят техния кандидат, точно въпреки така, че той е представител на лявото движение там. Но десни и леви всички с зъби и ногти се борят той човек да
да излезе на първо място в класацията. Еми ето тази липса на единство и посланията, които България излъчва в света, очакват единна позиция. За тях българската кандидатура е кандидатура на държавата България, не кандидатура на тази или на онази партия. И аз не смятам за изключително неразумно това да се ровим из миналото на госпожа Бокова, каква политическа принадлежност е имала. Да не забравяме, че нещо в миналото си, ако трябва да бъдем откровени. Всеки има нещо в миналото си и да не забравяме, че тя все пак е два мандата генерален секретар на ЮНЕСКО, една от най-мощните и влиятелни структури на Организацията на Обединените нации. И там тя не е получила някакви негативни отзиви за нейната работа от своите колеги или от световната общност, а ние сами очерним нейната кандидатура. И да не забравяме, че все пак трябва да се търси професионализма, а не партийната принадлежност, но в България майче това да си съпартиец е много по-важно от това какви качества имаш. Няколко думи, тъй като вече сме към финала днес, времето е по-малко заради изявленията и на Бойко Борисов, които трябваше да излъчим. Няколко думи за президентската кампания. Вашите кандидати, ВМРО и Атака. Да. Нашата кандидатура беше първата обявена кандидатура, още в края на предишния... Има ли шанс вашата двойка? Защото след малко в студиото ще бъде госпожа Ташева, ще попитам и нея. Шансовете са определени. Първо, ситуацията геополитическа е изключително сложна и трудна. Поне в няколко посоки напрежението Съединени щати и Русия, проблем с Украина и Крим, бежанската вълна, всъщност така, тя вече не е бежанска вълна, а миграционна криза, тъй като сирийци почти вече не минават граници. Един сириец е бил минал за толкова време през... Точно така е. Който имаше да бяга от Сирия и избяга, вече идват афганистанци. Но те вече нещата там май се уравновесяват и хората ще започнат да се връщат. Да? Проблема с съседната република Турция, все още република Турция. Това са важни неща, които... Какво имате предвид все още? Ами все още, тъй като виждаме едно тотално разгромяване на опозицията в тази страна. Първо бяха привърженици на Гюлен, обявени за нон-грата в... Независимо в коя обществена сфера на Турция, беше прочистена държавата от тях. Онзи ден са уволнени 11 000 учители и са задържани за това, че са привърженици на Кюрдската работническа партия. Вижте как поетапно Ердоган изпълнява своята програма. Той започва нейната външно-политическа реализация, тъй като започва една окупация на Северна Сирия, така наречените зони за сигурност, които са си експанзия. Може би там иска да изпрати бежанците? Бежанците под контрол на турската армия, вероятно, която сигурно няма да си тръгне никога от тези територии, която влезе веднъж там. Веднъж завоювана територия, трудно се... Миналата седмица медиите обявиха, че е създадена нова партия в Турция. Османска, която си, да. Точно така, която си поставя като основна цел и доктрина да възстановяване на границата на Османската империя. Ето виждате как от Турция се излъчват едни крайно опасни послания, които засягат и нас. И в тази обстановка е много важно президента на България да бъде доказан патриот, да бъде човек, който е запознат и който е работил в посока на защита на националните интереси. Всъщност, какъв трябва да бъде президента като качества? Трябва да разбира от национална сигурност, трябва да разбира от външна политика и трябва да разбира от въоръжени сили. Това са той главнокомандващ на българската армия, в крайна сметка. Той не трябва да бъде технократ. Огромна грешка. Той няма да строи, няма да прави социална политика или нещо друго. И смятам, че нашия кандидат за президент господин Каракачанов отговаря на всички тези качества. И вице-президента, да. И вице-президента, разбира се, господин Явор Нотев. Той е един доказан. Смятам, че това е една двойка, която напълно припокрива нуждите на България на този етап. Освен всичко друго, тази двойка излъчва обединение. Непрекъснато се говори и президент трябва да бъде обединител на нацията. Но това си остава някаква куха фраза, тъй като не виждам от другите кандидати, от другите политически сили стремеж към обединение. Да речем, водещата партия или партията хегемон, някои я наричат вече, тя не обявява кандидата си на месец и половина преди самите президентски избори, което аз не смятам за нормално и вероятно ще ни бъде пробута някой кандидат, който ще напомни много на настоящия президент. От другата страна, левицата не успя да обедини сили за единен общ кандидат и как, ако бъде избран президента от тази формация или от тези формации, той ще бъде обединител на нацията. Единственото послание за обединение, което се излъчва в момента при тези избори, идва точно от патриотичните сили. Вижда, че се обединиха
доскоро непримирими съперници, като господин Симеонов и господин Сидеров, зад кандидатурата на Красимир Каракачанов, което показва желание в днешната трудна ситуация да има силен президент, който да може надяваме, да вкара репрезент. Ще присъстваме на интересни битки. Нещо друго, което е много интересно, специално за мен, ГЕРБ нямат кандидат за президент, обявен. Обаче първи внесоха документите за регистрация. Ами според мен това е така унизително и пренебрежително отношение към българския народ най-вече в Съединените щати. Как внасяш документи за регистрация без да знаеш кой ще ти е кандидат? В Съединените щати процедурата преминава 2 години под сериозен обществен натиск, различни цетки, обществено мнение, журналистически разследвания и накрая, когато отиваш и ставаш официален кандидат на една от водещите партии, за теб се знае почти всичко. Ние сега ще чакаме на 2 октомври по-малко време, един кандидат. За... След това ще спусне огромната медийна машина, която ще задуши останалите претенденти. Да. И ще си изберем един президент, който на 6 ноември или на балотажа, който със сигурност ще го има, ще се чудиме защо е избран този човек, за който ние всъщност почти нищо не знаем като политически действия. Господин Богданов, аз искам да ви благодаря, защото навлязохме във времето на рекламите. Ще ви поканя в най-скоро време отново. Ще продължим тези разговори. Продължаваме на така патриотична вълна, защото след малко при нас в студиото ще бъде госпожа Магдалена Ташева, част от Атака, с която вече сте в приятелски отношения. Благодаря. Благодаря и аз. И лека вечер. Предаване. Благодаря.